Здравейте на всички италянолюбивци! Директно започвам с една дума, която за първи път чух днес. Pastabilities. За тези от вас, които поназнайват английски, ще разгадаят, че това е съставна дума. Паста, от италианската паста, основния конкурент на пицата, и думата abilities, която превеждаме като способности. В такъв случай бихме разбрали думата pastabilities как? Може би умението да правиш паста, паста способност, спагето умение. Не мисля, че pastabilities е дума, която можете да намерите в някой речник, а това е име на американско заведение. В България, също увлечени към страстта си по Италия, измислиха думата супатерия, например. Докато си нахвърлях бележки за този пети урок по четене и в главата ми звучеше още думата pastabilities, се зачудих за българска дума, която описва способността ни за четене. Може би четиволюбивост, четивоспособност. Както и да го наречем, моето мнение е, че няма как да научите чужд език без четене. Четиволюбивостта е водена от любопитство, от нужда от информация за разрешаването на даден проблем. Някой казва, че четат за удоволствие, за други четенето е начин, докато си сам да избягаш от мислите си. Когато бях малка, пробудена от любопитство, всеки път, когато получавахме вестника, за който се бяхме абонирали, прелиствах на страницата с проведените интервюта, запитвания, анкети и там имаше примерно някоя снимка на човек, който е отговорил на въпроса, да каже колко пъти в седмицата купувате хляб. Под снимката имаше името му и годините му. Аз закривах името и се опитвах да отгадна как се казва интервюраният и на каква възраст е. Няколко десетилетия по-късно, към днешна дата, може да закупите същите такива трикове и загадки в някоя голяма книжарница и те се наричат флаш карти. От едната страна имате моретата, планините, снимки на каквото си изберете, от другата страна прелиствате и е името, което търсите, преводът на даден език. Вие през цялото време, докато гледате картинката, се опитвате да разгадаете как ли се казваше тази дума на съответния език. И ще ви кажа, че за да се здобиете с десетина подобни флаш карти, се оказва скъпо удоволствие, предвид, че са само едни принтирани картинки. Четивоспособността е различна от четиволюбивостта. Тя изисква съсредоточаване. Експертите казват, че са рядко срещано явление хората, които успяват да затворят очи и да преброят от 1 до 50 и след това от 50 до 1, без да позволят в главата им да нахуят странични мисли. Именно експертите съветват да се прилага това упражнение, за да може да се спасявате от така наречения маймунски ум. Когато мислите ви започнат да скачат от събитие на събитие, от миналото към бъдещето, от идея на идея или от проблем на проблем. С такъв тип упражнения вие ще можете по-дълго време да следите текста, да разбирате неговата сюжетна линия и да осъзнавате историята му. Аз съм тук, за да ви помогна с четенето на италиански език и моето най-силно желание е да успеете да приложите най-добрата комбинация за вас от четиволюбивост и четивоспособност, така че да можете да разгърнете вашите мисли в сцени и да видите и почувствате значението на дадена дума. Допълнително обаче трябва да използвате четивоспособността си, умението да се съсредоточите, за да можете да научите правилата за четене. В настоящите онлайн уроци правилата за четене съм разгърнала надълго, но в учебниците те са представени на една или две страници, което е добър начин за преговаряне, сбито, кратко, обхванато с един поглед, но като че ли не е най-ефективният метод за тези, които започват да учат езика от самото начало. Благодаря на тези от вас, които останаха и за съществената част на урока, където ще представя правилата за четене с звука ня. Г и Н, когато стоят една до друга, българските Г и Н, иначе на италиански са G и N се наричат тези букви. В такъв случай Н остава омекотено, а въпросният звук Г само стои отпред, за да обозначи неговото омекотяване. То самото не се произнася. Г
остава нямо. Както българското име Ваня се произнася звука ня, или както глагола каня. Каня те някъде. Започвам с прочита. Кампания, спуня, монтаня, лаваня, инсенянте. Signore, sogno, sognare, spagnolo, giugno, legno, bisogno, ragno, bagno. Ogni magnifico significare, agnello, ingegnere, компания. Компания повтарям заради ударението, което е на и с точка. И съм подготвила следните флаш карти, които ще изникнат над думата. За думата кампания, което е село, съм подбрала снимка на село Чавдар. Едно от най-добрите български села. Препоръчвам да отидете там. И ако имате вече ваше собствено местенце извън големия град, където да ходите, може да кликнете: о, какво село! Искам и аз да имам същото и по същия начин благоустроено. Спуня е гъба. Гъбата, която изниква от снимката, е спуня марина. Това е морска гъба, която е за ексфолиране на кожа, но спуня може да бъде всякакъв вид гъба за миене, за почистване. Монтаня е планина. Монтаня. Снимката беше прикачена с планината към статия, която се казваше Монтания Вичино а Милано. Планини, които са в близост до Милано. Ако всичките те изглеждат по този начин, мисля, че си заслужава да отидете дори в северната част на Италия, където по принцип природата не е чак толкова прехвърлена, колкото на юг. Прекрасните малки местенца, които може да посетите. Лавания е дъска. Това беше част от речниковия запас в началните уроци, когато аз самата започвах да уча италиански, защото тогава дъските в училищата бяха черни, сега са заменени с бели, но продължават да се казват лавания, дъска. Следващата дума е синьоре. Синьоре, ние познаваме тази дума и от предходни уроци господин. Съкръщаваме само на синьор, когато се обръщаме към някой, синьор Феручи, например. Но синьоре има доста по-голямо разширение на значенията. Ето тук съм подбрала някои от значенията на синьоре. Господин. Официална форма на обращение. Когато искаме да се обърнем към някой, да кажем госпожица, господин, когато имаме на масата малко детенце, то се е нахранило и следва игра, иска да си играе. И ние тогава се обръщаме към другите от компанията, за да извиним нашето отсъствие, че ще си играем с детето и казваме: госпожицата иска да си играе. Ще ви оставим за малко. Следващото е синьоре като принц, владетел. Примерите, които са дадени и синьори италиани деля Ринасцименто са италианските владетели през Ренесанса, през Възраждането. И съответно четвъртото е обращение, което е като към Бог. Синьоре. О, синьоре, може да кажете, когато искате да кажете о Боже, о Господи, или примера, който е даден: о, синьоре, ке пациенца, о, Господи, трябва ми търпение. Така, нататък продължавам с соньо. Тук е показано едно човече, което лежи на облак и си мечтае за нещо прекрасно, най-вероятно. Да, хората си мечтаят за хубави неща, не за лоши. Соняре. Същата е картинката спрямо предходната, защото се става въпрос за мечтаене, за мечтая, глагола от соньо мечта, соняре мечтая. Спаньоло е испански, говорили сме вече за тази дума. Тук имаме корсо ди спаньоло, курс по испански. Джунио, много често хората си правят някаква комбинация тяхна, измислена от месеците джунио, юни и люлю, юли.
Може би искат сборно да съберат, че и двата месеца са прекрасни, но всъщност това е тяхна грешка. Грешка на изговора, когато учат и двата месеца. Джунио е юни месец. Леньо е дървен материал или суровина, с която се изготвя даден продукт, примерно може да бъде маса, тогава ще бъде тавола ди леньо. Леньо е дървен материал. И бизонио е нужда. Вижте тази картинка, макар и малка, пише nel bisogno si conosce l'amico. Приятел в нужда се познава или буквално спрямо техния словоред. В нуждата се познава приятеля. Раньо е паяк. Паяк или Ломо Раньо е Спайдермен. Ломо е мъж, човекът, мъжът, паяк. Тази картинка е на един паяк, който не знам дали е отровен, но изглежда доста красив. И в статията беше оказано, че прилича на Жокер. На Жокер прилича този раньо паяк. Баньо е баня, която минимизирах толкова много. Вече не се вижда дали е баньо, но ето аз ви го казвам, че отдолу се крие думата баньо. И тук се вижда в далечината огледало, овално огледало, едно шкафче, розова баня, баньо. Следващата дума они означава всеки и не се променя по род число. Тоест може да го съчетаете с всяко едно от съществителните. Снимката, която излиза е ogni giorno, което означава всеки ден, но може да бъде ogni spugna, всяка гъба, може да бъде ogni montagna, всяка планина. Magnifico. Magnifico е следващата дума, която означава прекрасен, чудесен. Ето и една дъга. Аркобалено означава дъга. Arcobaleno è il mio messaggio d'amore, può darsi un giorno ti riesca a toccare. Magnifico, прекрасен, чудесен. Сигнификаре е означавам. Много често в този урок може да чуете думата означавам, тъй като всяка една от гореизброените думи означава нещо. Това са именно значението на флаш-картите. Ето сигнификаре е означавам и какво се появява. Che cosa significa significare? Какво означава significare? Che cosa е какво. Следващата дума agnello е агне. Agnello, агне, нямаше как да подбера по-сладко агънце от това, което се появява тук. Ако трябва да му сложим умалителното агънце, ще бъде agnellino. Agnellino или agnello, както е дадено в урока, агне. Инженере е инженер. Снимката, която съм взела, е от статия, в която се описваше как да се получи по-висока оценка на държавен изпит. Инженере, инженерия е самия предмет. И компания. Компания е последната дума, която е компания. Забележете прекрасната картинка, в която се появяват няколко подскачащи човечета. Ако знаеха италианците какво е хоро, бих казала, че това е едно жизнерадостно подскачащо хоро. Компания, обърнете внимание на ударението и тук можем да кажем, че пребиваването в добра компания е най-доброто нещо, което може да си подарите. Като последна стъпка за краят на този урок, нека преминем в състояние на картинките, които те са по-бледи, така че да може да изпъкна отзад и думата. И ви съветвам да направите снимка на екрана, така че да може с едно прелистване да преговаряте целият урок. Какво остана? Остана инсенянте. В заключение днешния урок, казвайки, че инсенянт е учител, съм избрала да бъде така подчертано заради страстта ми да преподавам, заради фактът, че
каквато и да е кариера да гоня и каквато и да е роля да имам в работата си, аз продължавам да бъда учител. Благодаря ви, че бяхте с мен.